Аварийни екипи на топлофикационното дружество разкопаха на две места по улица Митрополит Григорий на кръстовищата с булевард Родина и улица Студентска, за да отстранят пробива по магистралната тръба. Това е наложило тази сутрин топлоподаването да бъде временно прекъснато в квартал Локомотив и част от Възраждане между улиците Янтра, алеи Възраждане и Тулча. Пробите магистрален път трубопровод. Текла е просто вода над точно под шахтата, има отворена шахта и тя се стичала вода вътре в канала и е просто раздясала и се пробива. Това е в канал Тръба, просто е те металните капаци имат отвор по средата, на уличните капаци, които са. И през отвора тече върху тръбите отдолу минават, вътре в КЕ, свързано към канализацията. Тая държавната вода влиза теква точно върху тръбата и раздясва и се пробива. След отстраняване на аварията започна и пълненето на системата и поетапното пускане на топлоподаването в засегнатите райони.